Здравейте! Аз съм Ива, а вие сте с предаването за светски новини на канал 3 Холивуд. Кино, музика, мода и още много изненади сме ви подготвили в днешното издание. Останете с нас! Биг Ник от всички от канала Party Waters, baby. Красиви дами, геят ни от ефира. Пуканки варим, придружени с каса бира. Спортни новини, гимнастички украински. Лайфа тази вечер ще бъде с Патарински. Здравей, Яна. Следобеден блог в социална мрежа. Карат ме в студио, почвам да се ежа. Минах и сетски, и струба на коктейл. Здравейте, мили дами, аз съм Дани Ел. Холивуд истории, криминални разни драми. Днес гост в предаването Холивуд е един мой много добър приятел и колега. Даниел, здравей, как си? Здравей, бе. Чудесно тук сред свои хора и приятели. Просто остановката е супер яка. Всъщност повода този път да не бъдеш зад камерата и да снимаме анонси или да правим предаване, а пък ти да си в центъра на вниманието е твоето най-ново парче, което реално е посветено на канал 3. Нали така? Да, точно. Разкажи ни малко повече как се роди идеята заедно с още двама наши колеги, Ники и Таси. И въобще като гледам целият екип на канал 3 се е включил в този проект, да осъществите това. Един ден нашият приятел и колега Ники ми прати едни римички в месенджер, свързани с работния процес, и на мен много ми харесаха и му казах, това го правим, записваме го. И той веднага откликна. В същото време аз почнах си пиша и аз някакъв текст, наредих някакви думички, показах му ги, то още повече се надъха и една събота и неделя тук в свободното време ние записахме песента. Реално, преди време, когато аз ти бях подала тази идея, Дани, правиш толкова хубави неща, занимаваш се с музика от дълго време, що не вземеш да направиш едно парче за канал 3? Да, истината е, че ти два пъти ми беше казала да направя някаква така песен. Аз тогава много не бях много мотивиран, но в един момент, когато с Ники се сработихме, си казах, що пък да не. И май ще стане това нещо и ние си го направихме. Спомена Ники, но всъщност в парчето участва и още един друг наш колега, Таси Асенов. Него как въвлякохте в този проект? Ами след като си записахме нашите неща с Ники и си казах, Таси е човекът, лицето на компанията, трябва да влезе с нещо от неговия репертуар просто. Всички си го знаем, кафе Купунджия, и казах, това е човека, който накрая трябва да влезе, да завърши тази песен, да звучи по-готино. И той наистина кликна, както винаги. Влезе си, направи си думичките и песента просто стана ток и жица, как се казва. Така е, наистина. Я ми кажи, защото, както споменах, ти се занимаваш с музика още преди да започнеш да работиш в канал 3 като оператор. Да. Къде се чувстваш по-скоро себе си? Зад или пред камера? Ами честно казвам и пред... и на двете места. И пред камера ме е добре, и зад камера ме е готино. Комбинирам ги нещата. Добре, а какво е за теб да бъдеш част от екипа на канал 3? Еми, гордост бих казал. Колегите са много готини. Винаги мога да разчитам на тях, както и те на мен. И просто е вла на всички. Забелязваме, за теб се вижда видеото. Това ли е реално реалността в една телевизия и по-конкретно в канал 3, защото ти пресъздаваш това, което се случва тук в нашето така наречено семейство канал 3? Еми да, ние показваме точно как стоят нещата в кухнята. Нашия ден, преди снимки, как тръгваме на заявки, това го пресъздаваме тук. Показваме работата на репортерите. Такива кадри, в които не влизат в ефир и са закачливи, решихме да ги покажем. Като цяло колегите не знаеха, че ще бъдат въвлечени в това и ние така приятно, доколкото разбирам, сме ги изненадали с този клип. Ти го представи в рамките на нашето коледно парти, да, където
Никой реално не знаеше какво ще се случи, какво подготвяте, какви бяха реакциите, емоциите на колегите, след като се видяха част от този проект. По принцип, колегите знаеха, че има нещо и нямаха търпение да го видят. Даже постоянно така в коридорите, като се засичаме, айде, кога ще видим клипа, искаме да го видим, пуснени го. Някои искаха да го видят по-рано, но ние казахме, ние ще го видим на партито, както и се случи. И доколкото видях, всички бяха много доволни, получих така приятни отзиви, потупване по рамото и други поздравления. Виждам, че Таси Асенов влиза в няколко роли, не само на добър оператор, какъвто всъщност е, а ето го тук и като една старица застанала пред екрана. Ами да, тук е момента да кажа, че музиката, аз помогнах на Ники да я направим, а за клипа той е помогна на мен. В смисъл, че той и Мариана Турманова, нашата колежка, написаха сценария на клипа. Ники го режисира, решиха, че Таси трябва да влезе в някаква такава забавна, нестандартна роля. Като също време, като зрител, който е пред екрана, в случая някаква бабичка, която гледа телевизия сама вкъщи. Но малко странна бабичка с брада, но решихме да е по-закачливо. А какъв е Даниел извън работната среда, тук в телевизията, извън музиката? Какво правиш в свободното си време? Даниел е човек, който е творец. Аз освен, че се занимавам с рап музика, аз и рисувам. И имам комикси. Тук е момента да издам тайната на Cool Comics. Аз съм авторът на Cool Comics. Какъв е този проект? Аз понеже много не разбирам от комикси, но зрителите, които ни гледат, може би знаят и те познават. Кажи. Това е един мой канал, в който аз представям мои историки, които са, грубо казано, анимирани. Но са забавни и има доста фенове и последователи. Еми ето това е едно ново, непознато до момента лице на Даниел. Искам още нещо да те попитам, може би сега ще е малка изненада за теб, но днес, на днешния ден, реално твоята приятелка, твоята любима има рожден ден, тя е тук зад нас, виждаме я. Разкажи ни малко повече за вас като цяло и какво искаш да й пожелаеш. Ами първо искам да й пожелая да е жива и здрава, да следва мечтите си, да е все така лъчерзарна и тя също така фотографка, да продължава да се занимава с това, което обича да прави. Именно да снима и така. А на кого би искал да благодариш за осъществяването на този проект, защото аз знам, че сте се включили голяма част от колегите? На първо място искам да благодаря на Ники и Таси за това, което създадохме. На операторите Емо Пецов, Христо Христов, Тодор Петров, Георги Чубански, който стана оператор номер 1 на канал 3 за годината. Мисля, че пропускам още някой. Боби, може би. Боби е този, който финализира клипа. По принцип Ники си го монтира, но Боби направи това, което виждаме в момента. Тоест ефекти и така нататък. Благодаря, Боби. И така за всички, на Мариана Турманова за сценария и на всички, на целия екип на канал 3. Както се пее в песента, какво беше? В канала всичко се върти. Ексклюзивно и спортни новини. Супер, благодаря ти. И аз ти благодаря. Всичко се върти. Ексклюзивно и спортни новини. Пред екрана нас остани. Нека шоуто да продължи. Канал. Кутия от 10 яйца от квартален магазин. Готово е. Ебати топалката, брат. Много яко.